Не, брат, левкам от разговор, си някакъв молбавен. Бе, започваме като вземам дома. Бе. И здравейте, дошли в нещо видео, ще играем Майнкрафт. Ако искате още такива видеа, не забравяйте да се абонирате за канала с камбанката и да пишете в коментарите какви други игри да играем. А бих казал, нека продължаваме с клипа. Първи ден, брат, ще се заровим сигурно в някаква дупка. Ара ходим на някъде надясно или наляво? Да, насам. Добре. Неща си премести. Нека да видим малко храна. Яйци. Къде си? Спри, не мърдай, че се изгубим. Не, ето те. Има тук лава. Да направим портал. Малко желязо. Да, всъщност ще е добре. Тук да останем някъде да живеем. Еми да. Аз съм отивам да протак сега кораб. Добре. Даже лодка ще се направя. Аз ще опитам да направя къща. Добре. Да. Желязна кирка. О, още една овца. Значи имаме залегло. Овца. Че някакви координати си. Но... минус 515. Минус 515, значи си близо. Нали? Ма направо откъде ще живеем? Там до портала. Там до портала. Там до портала? Не. Портала. Не те виждам. За да може да ти фента, бе. Че аз съм в принцип близо до тебе, ама... Ти във водата ли си или? Да. Добре, във водата си, значи си някъде ето тук. Нямате. Я пак кажи координати. Координати са ми... Едната. Добре, едно го ендър портал. Ще го направим. Вода. Върви към вода. Оселя ли? Да. Добре. Аре, къде ще спиш? Прави си ли го? Аре, имаш ли луни? Точно? Има. И намерих, ела. Пещера ли намери? Да, голяма. Добре, чакай сега да спичам. Добре, аз влизам. И умрях. Как умря? От какъв отоби? Не паднах високо, бях на едно сърце. Нямаше ли спам понт? Има, да, съм тук. Ой. Със златен меч. Да? Със златен меч. Моля ти, нещо ми се вижда.
Намери ли поне желязо? Да, бе, намерих 11 желязо. Ти пак си направи нещо. А? Ти пак си направи доста. Да. Никъде не си направил нищо. Забрали сме сили и колко каза? 11. О, намери спаунер. Ага. Направя си. Ой, умрях. Не. Маш умър. Окей, вече ме отиде на вятъра. Ще умра. Добре. Да, аз май ще умра. Отново. Искам да бият скелети. Давай напред. А? Да, съм дето. Ти имаш нещо, което да се биш. А? Я би то скелет. Мерси. Убил. Ама сам. Ами аз умрах. Благодаря ти. И тук. Ето. Има и лапи. Ой, трябва ни лапчета на... Трябва ни дърво. Или пръчките. Защо го чупи? Само един чест ли имаш? Май да. Аре, ти тръгвай наляво, аз тръгвам надясно. Не, по-добре сме заедно. Аз съм на едно сърце и нямам с какво да се бия. Няма с какво да се вижда. Не, имам само една кирка. Кирката на малко или много прави повече демидж от ръката. Тук сме вече много ниско. Добре, тази пещера ми харесва. Харесва ли не ти харесва? Харесва. Обаче не трябва да рова. Айде да тръгвам към лявата част. Добре. Може преди към дясната. Еми да, ние преди малко бяхме на лявата. Ого, нещо свети. Още скелети. Нищо няма тук, нищо. А, не, има. Всъщност нищо няма. Аре се връщам. Добре. Обаче къде виж? А, не намеря. Че много тъмно. Ти можеш на страна. Да. Желязо. Ой, тук има някакви... Добре, резе.
А, те има още. То няма нищо. Аре се тръгна от пещерата. Добре, после ще отидем надолу. Хора, нека да направим 20 лайка за втора част. 20 лайка и правим втора част. 20. Втора част на Майнкрафт. Не малко желязо. 13 желязо трябва да Аз се имам 12, имам злато, имам лапис, имам въглища. Слагай да тече. Ето се тече. Чакай, правя втори. Не, аз тук имам, не бил. Вече служи. Хелно. Те от да служи сега да видим. Новото. Крипък. Аре да... Дай ми бързо да спим. Не можем, или можем. Дай да ги убием. И мислим това да е за днешния епизод. Надявам се да ви е харесал епизода. Ако е така, пращате по един още лайк и на 20 лайка правим втора част. До нови срещи.